Вечното щастие. Две основи, които гарантират живота да премине по ют, добрина, хармония и сигурност. Скъпи гости, уважаеми събради, позволете ми в този най-първи и най-тържествен ден от съвместния живот на Мария и Чавдар да им пожелаем да поддържат винаги буен огънят на тяхната любов, за да сме сигурни, че щастието ще ги съпровожда през целият им живот. Скъпи младоженци, честит първи семейен рожден ден! И по стара българска традиция, мисля, че вече е време майката да захрани нашите младоженци с хляб и сол. Послугата ми младоженеца, Зетко, нека това да е последното ти лъгане от женска ръка. Скъпи младоженци, така както трябва и солта са неразделна част от всяка българска трапеза, искрено ви пожелаваме цял живот да бъдете неразделни един с друг. Сега обаче искам да поканя мъничко по-напред хората, които днес кумуват ни искрено и тайничко се надява един ден, дай Боже скоро да бъде и да кръщават, така че мънички хапчици, хляб и мед за нашите прекрасни кумове, кръстникът и очарователните кръстници. И така, всичко е наред. Внимание, един прекрасен български ритуал, според който, в който остане по-голямото парче от хляба, той ще носи парите в къщата. И така, аплодисменти за нашите младоженци, очакваме да видим. Хайде, Зетко! Искрено се изненадвам, като виждам, обаче ролите ще бъдат разпределени по-равно. Не знам дали се чува отзад, но тук много добре шампанското гръмна. Аплодисменти винаги казвам, че щом то гръмне, първата рожда в семейството ще е момче. Искам да го пожелаваме. И така, ето, че дойде ред за първата на здравица, първият тържествен тост. И така, на здраве, за ваше здраве, за здравето на вашите кумове. Кумовете, само че да не ги забравяме, малко по-напред заповядайте. На здраве и с тях, нека хубавите поводи, които ще ви съберат за напред, бъдат колкото се може повече. Едно поверие още казва, че който пръв изпие шампанското до дъно, цял живот ще командва вкъщи. Нямаше търпение, Чавдар, този път няма лъжа. Страхотно се справи. Браво, Зетко. Но аз виждам, че кумът не пие, дори малко се понамръщи, затова искам да го питам, как ти се струва, куме? И как да пия? Горчиво е. Горчиво на кумът, а неговата дума днес на две не се кърши, горчиво за младоженците. Горчиво! Кръстница, как се струва на нея? И на мен малко ме горчи. И на нея горчи, но млади, зелени, неопитни са нашите младоженци, не знаят как се послажда първа брачна целувка, затова горчиво за кумовете! Горчиво! Горчиво! Браво, браво, куме! Страхотни сте! Да гледате да се учат младоженците и сега на вашето внимание ще видим как цял живот Румен ще носи своята любима, вече законна съпруга на ръце. Още мъничко. И сега, скъпи гости, уважаеми сватбари, добре дошли! Добре дошли на сватбения празник на Мария и Чавдар. Позволете ми от тяхно име да ви благодарим, че приехте поканата им и че сте заедно с тях на техният най-голям празник. Позволете ми още в началото да пожелая на всички гости весело сватбарско настроение с много танци и много игри. И така весело започна нашият празник, но той все още не е открит от най-важният човек днес, разбира се, след нашите младоженци. Да бъдеш поканен за куми кома израз на признателност, израз на уважение, израз на приятелство. За такива са си канили най-верни и най-лични приятели и са оставали такива до края на живота. Позволете ми да дадем думата на кумът да открие нашия празник и отправи приветствени думи и пожелания към нашите младоженци.
Вашите аплодисменти за Мария Чавдар. Скъпи младоженци, мислете реално, желайте силно, постигайте всичко. И нека обрете любовта никога не гасне във вашите сърца. Бъдете щастливи. Първият специален музикален подарък е за тях двамата, кръстникът и очарователната кръстница. Едно хубаво кръстно право хоро на сватба като на сватба. Куме, имаш думата. Уважаеми сватбари, ето, че дойде. Време да поздравим едни от хората, които струваме се остават мъничко в сянка до момента. Разбира се, едни от най-важните на днешния празник, родителите на нашите младоженци. Да им честите радостта, те днес са не по-малко щастливи. А специално избрана песен очакваме родителите на младоженците на дансинга. Аплодисменти за тях. Бургаски с един от най-интересните, най-прекрасни ритуали, даряване на кумовете. Те са тук, куме, дръж се, ако трябва и ръченица ще играеш, само и само да си получиш подаръците. Аплодисменти за нашия кръстник, че днес се справя. Най-темпераментният кръстник, който някога се вижда. Балон, но може би с най-сериозното обещание. Да видим какво ще е то. Обещавам да ти изненадам много приятно тази вечер. Аплодисменти. Кой е по-влюбен в момента? Ето, че имаме категорично с този път, обаче Чавдар отговаря философски, точно така. Чудесни сте, момичета, браво на всички и най-вече на тъщата. Да си признае честно истинска рядкост да се види толкова млада и темпераментна тъща. А ние продължаваме с Дайчо Бакарон за всички, които все още имат си в себе си.
тържествено да ги аплодираме. Нека ги пожелаем цялото щастие на този свят. Да се обичат, да се уважават и най-вече да се прощават. Бъдете щастливи. Имате точно 30 секунди да направите каквото си поискате с него. Времето вече лети. Поне някакво покопчета може да му откопчаете. Да не казвам нещо друго, вие се знаете. 20 секунди остават. Мария, ако може да се обърне да види само какви приятелки има. И на всичкото отгоре ще им хвърля букета. 10 секунди остават. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Достатъчно! И това ме било, приятелки. И така, достатъчно са свалките. Време е вече за съществената част. И така, може би, сега да видим. Аплодисменти! Вашето име? Не разбрах. Аплодисменти за Деси. Стенаграмите не. Много нежно, много талантно, с много чувство и много любов. Браво, Зетко! Българския атрибут. И сега може би наистина очакваме да видим кой ще е щастлив се. Вашите късметията, внимание, номер 3!